Здравейте! И тази нощ температурите в страната ще бъдат ниски от минус 7 до минус 2 градуса, в София около минус 6 градуса. Утре преди обяд ще има слънчеви часове, но от запад облачността бързо ще се увеличава и до края на деня вече на цялата страна ще бъде облачно. При вечер на отделни места в Западна България ще има слаби валежи от дъжд и мокър сняг. Ще духа слаб, а в северо-источните и планинските райони, умерен юго-западен вятър утре, максималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса. В София след обед около 5 градуса. И в планините облачността ще се увеличава и при вечер на места в масивите в западна България ще има превалявания от сняг. Ще духа умерена по високите и открити части силен вятър от запад и югозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 3 градуса, на 2000 метра минус 3. Във вторник. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще проникне студен въздух. Ще бъде предимно облачно, са слаби валежи от дъжд, на места в северна България и по високите западни полета от сняг. Минималните температури в по-голямата част от страната ще бъдат от минус 2 до плюс 3 градуса, а максималните между 1 и 6 градуса. През следващите дни с южен вятър ще се затопля. В сряда облачността ще намалее до предимно слънчево, но в четвъртък и в петък ще бъде предимно облачно с превалявания на повече места през втория ден. Температурите ще бъдат около 10-12 градуса. В края на петъчния ден обаче ще започне застудяване с понижението на температурите. В нощта срещу събота дъждът в цялата страна ще премине в сняг. Такава е прогнозата. Хубава неделна вечер от мен.